Десетки наблюдаваха днес рядкото явление, наречено пасаж на Меркурий, в астрономическата обсерватория към Шуменския университет на Шуменското плато. По време на това явление Земята, Меркурий и Слънцето се нареждат на една линия и на фона на слънчевия диск Меркурий се вижда като една черна малка точка. За да наблюдават най-важното астрономическо явление за 2019 година, пристигнаха и студенти от Военноморското училище във Варна. Видяхме транзита на Меркурий през Слънцето, който се случва 13 пъти на 100 години. С различна частота. Следващия е 32-а година. Интересно ли те беше? Да, като цяло. Изглеждаше като една много мъничка точка, която минава пред Слънцето. И всъщност, докато се стигне до там, имаше доста дълга настройка, която трябваше да се направи. За да се наблюдава пасажът на Меркурий, телескопите се настройват специално. Тъй като самото явление не се вижда с невъоръжено око, поради малкия глух размер на Меркурий, задължително наблюденията трябваше да се провеждат с телескоп, който е оборудван с слънчев филтър. Наблюденията днес бяха извършени с три телескопа на Шуменската университетска обсерватория. Единият е специален слънчев телескоп 40 мм, вторият рефракторен, оборудван със слънчев филтър, с който са правени и фотографии, и един 60 мм рефракторен телескоп.